Pravi tvar, vendetta večno pravi tvar, a Charlotte Rugar. Здрасти, Вендета. Виж ми мустаците? Сама ги пуснах. Честит, ден на шегата! Те са фалшиви! Не се ли радваш, че има ден на шегата? О, да! Много се радвам, че имаш свой собствен празник. О, тя не диша. Това е най-прекрасният ден от живота ми. Ден на шегата! Стига! Среща в парка в един. Имам голяма изненада за тебе. О, ракета! Да, ще те изпратя в космоса. Да досаждаш на планетите. Не, няма. Моля. Ден на шегата! Отивам! Чудесно. Сега, хвани синята. Не мене. Синята. Хвани синята. Помощ! О, Вендета, те са далтонисти. Синя, зелена. Синя, зелена. Хи-хи. Не, чакай! Аз искам да дойда. Помощ! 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 Спасени сме! Не! Помощ! Пляскай, пляскай, освеста, как се шурящо е тя. Sladoleda bе! На небето е високо, както диамант на небето. Пляскай, пляскай, освеста, как се чудящо е. Май счупих нещо. Чудесно! Ден на шегата! Хи-хи!